Дай да видя. Гледай колко. Направи снимка и включиш. Не снимка, ами цял Ще го филм. покажеш на мама. Да. Това. Да. На гадове. Нагад. На гадости. Ще изперем. Значи те сега се излюпиха и тръгнаха да окупират други дървета, Анджи. Да. Откъде се излюпват? Не мога От да тия гнезда, нали види? Ей тия бели. Виждаш ли ги? Ага. Ето бяло, това има къщата. Седят там вътре, след това сигурно падат и се разпростират на други дървета. Майци. И после други се раждат. Да. И ако не ги... Ей, там още едно. И ако не ги спрат хората, просто ще изядат всички дървета. И това там има там. Ето откъде се взема.